Продължаваме сега с една тема, за която и друг път сме говорили в студиото на новините. За съжаление, обаче проблема така и не намира своето решение. Става дума за антените на мобилните оператори, каквито има върху покривите на много от блоковете в цялата страна. Дори премиерът Бойко Борисов настоя преди повече от месец мобилните оператори да гарантират, че инсталациите не застрашават здравето на хората. ProBG научи, че се подготвят промени в 2 закона и една наредба, които да гарантират, че антените са безопасни. Само на покрива на този блок в квартал Дружба има 7 антени. На сантиметри под 2 от тях живеят Йорданка и Методи. Така вече 4 години. Започнаха ставите адски болки. Нито можеш да спиш, нито можеш да се въртиш, нито нищо. Антените са поставени без съгласието на повечето съседи, което е нарушение на закона за етажната собственост. Хората веднага завели дело, но 4 години не могат да го внесат в съда, защото им измислят всякакви спънки, а през това време антените работят. Тук толкова много хора умряха, толкова много хора болни. Викам, ако не стане нищо, се качам горека, режем кабелите, режем това с флекси и го фрем доли и това е начин. Антените са само на 18 метра от съседния блок. Там излъчването било 10 пъти по-високо от нормата, разказва съседа Иван. От тях също мерили с частна апаратура. Те мериха в кухнята, в спалните, обаче в хола е най-много. Дори специалистите признават, че законодателството ни осигурява вратички за поставянето на базисни станции без необходимите проверки. Антената не се записва като първа, втора или трета категория строеж и така се избягва проверка на специална комисия и измерване на лъчението. Ако да речем тя е 4-та, 5-та или 6-та категория строеж, тя може и да не премине през такава комисия, през такива контролни измервания. С промяна в закона за устройството на територията, която предлагат от Здравното министерство, това вече няма да е възможно. Подготвя се и нова наредба, както и промяна в закона за здравето. Например, е предвидено по отношение на лечебните заведения, детските градини и училищата, хигиенно-защитната зона да се определя не от помещенията, не от самата сграда, а от границите на дворното място. Ограничение в метри обаче пак няма да има. Когато базовата станция е монтирана на покрива на жилищната сграда, в която те живеят, те са фактически най-защитени, защото базовата станция не излъчва надолу. Очаква се правителството и мобилните оператори да подпишат меморандум, в който фирмите да гарантират, че излъчванията на антените им не заплашват здравето на хората. Сега повече за проблема с антените на мобилните оператори ще говорим с Елица Делчева. Добро утро, Елица, на теб и на твоя събеседник Мишел Израел от Центъра за опазване на общественото здраве. Добро утро, екипа на доцент Мишел Израел е единствения у нас, който може да даде експертна оценка на излъчването на една антена. Самият той пък е представител на Световната здравна организация по тази тема. Добро утро, доцент Израел. Добро утро. Да започнем от там. В нашия репортаж видяхме за една антена, която е на 18 метра от съседният жилищен блок. Не е ли видимо, че тя е опасна за хората, които живеят там? Антената може да бъде дори на 5 метра от прозореца. Въпросът е да не бъде обърната към него. Значи, когато антената е обърната към човека, който е отсреща, тогава той попада в конуса на излъчване и може да бъде облъчен, ако се намира в тази зона. Значи няма необходимост от ограничение в метри? Няма необходимост от твърдо ограничение в метри, т.е. еднакво във всички видове антени, защото антените зависят от тази зона, всъщност около тях, безопасната, зависи от мощността на излъчване, от диаграмата на излъчване, хоризонтална, вертикална, зависи от височината, на която бива поставена, от ситуацията, наличието на сгради и от много други фактори. Вашия екип може да прецени дали една антена е поставена както трябва или не. Давате и параметрите, с които пък Здравното министерство издава разрешителни. Добре, хората, ако се съмняват, че антената до тях не е поставена както трябва, пуснат жалба при вас, какво се случва от тук нататък? Какво да ви кажа, на ден се получават не по-малко от 5-6, понякога и 10 жалби, понякога една, но папката е доста голяма. Получава се така, че ние вървим наред по реда на подаване на жалбите и в срок от не по-голям от 3 месеца, бих казал, отговаряме на жалбите, но отговора не е отговор. Отговор изисква първо проверка тази антена дали съществува в регистъра на
узаконените антени по отношение на здравния риск. Има много незаконни и вие признавате това. Да, че голяма част от тях просто не са узаконени. Като да намерим такова нещо, директно отговаряме на гражданина, както и се обръщаме към Министерството на здравеопазването, към съответните контролни органи, РИОКОС, в зависимост от кой град се набира антената, както и към самото министерство, към оператора, че съответната антена не е узаконена. Ако обаче тя е узаконена и всичко минало както трябва, ние пристъпваме към следващия етап, който е да отидем на място да направим измерване, което изисква също време. Това е причината за забавянето на жалбите. Ако честотите са доста високи на излъчването, антената може ли да бъде махната? Има ли махната антена у нас? Честотите няма значение, говорим за излъчването, самото мощността на излъчване и това, което облъчва човек. Честотите са еднакви на тези антени. Махането на антена е много сложен въпрос. Това се е случвало един път или два пъти в страната, но не повече. Във всички случаи има други технически решения. Значи антената може да бъде обърната в друга посока, друг азимут, може да бъде дигната по тъгъл в по-голяма височина, може да бъде вдигната на мачта с по-голяма височина. Понякога мачтите се дига с няколко метра, за да не може да се облъчва определен блок. Но имало случаи на махане на антена, особено тогава, когато след като антената е била монтирана, общината дава разрешение, бих казал незаконно, за строеж на сграда в близост до антената. Много ясно, че няма да се бутне сградата, ще се махне антената. Но тогава причината е не само риска за здравето на хората, които живеят в този блок, а това, че самият оператор не може да си извършва работа с тази антена. Всъщност тя, облъчвайки сграда, тя директно не дава сигнал за съответния район, в който трябва да получават хората сигнал за телефоните си. Добре, ако установите, че една антена е незаконна, подлежи ли на санкция мобилния оператор, който е сложил? В момента няма закон, който да ги принуди някого, дори и самите хигиенни инспекции, тези РИОКОЗите, на някакви санкции. Разбира се, че РИОКОЗите са контролни органи и биха могли, ако има данни за това, че има нещо незаконно по отношение на здравето, да спре излъчването на антената за временно до момента, до който се извършат нови технически промени в антенната система и се докаже, че всичко е наред. Но това се случва, разбира се, понякога, но не често. Благодаря ви много. Както разбрахте, за сега няма санкции, които да пречат на мобилните оператори да поставят антените. Явно това е причината да има толкова незаконни антени у нас. Надяваме се обаче, че с новите поправки в законите и наредбата това ще се изчисти. Благодаря на Елица Делчева за това интервю с Мишел Израел.